Искам да ви информирам какво се случи през последните 24 часа. Получено е писмо, открито писмо е получено до нашата община, в която група граждани изразяват несъгласие с нашите протести и не обвиняват в дискриминация. Групата граждани се оказаха 6 човека, начало със своя управител на фирма. Фирмата с кратка проверка се оказа Фидосплант от град Павликени, която се занимава с производство на разсад за рози. Айде да видим дали може да познаем кой е контрагента, основният пласьор на тая фирма. Нашият печалбар Косев! Явно много са оплашени ръководство на Софийския университет, щом прибягват до такива селски номера. Ботаниците работата им да копат градинките. Нямат работа в управлението, защото това е дворец е архитектурно-парков комплекс и това е културен паметник. Всеки ден ще е така до победата! Всеки ден ще е така до победата! Всеки ден ще е така до победата! Днес е един хубав ден. Общинския съвет взе едно от най-важните решения, което някога Общински съвет е взимал. Затова гарантирам, поне откакто аз съм кмет. И още днес на сесията аз декларирах едно нещо. Ние няма да прекратим тази борба, докато не спечелим войната. Благодаря ви за това, че мисля, че всички ние, които сме се събрали тук, знаем едно нещо. Стъпка назад не можем да направим. Напред, напред и само победа! Граждани на Балчик, твърди балчикли, преди да ви прочита това, което днес беше взето като официално решение от Общинския съвет, град Балчик, искам да ви кажа, че имаме сведения, че провокатори от страна на Университетска ботаническа градина София, в лицето на господин Печалбар Косев, той нали така го кръстихме вече, той вече не е доктор, отнехме му званието, ще се опитат по някакъв начин да инсценират насилие и така нататък. Не се подавайте! Балчикли сме твърди, но сме интелигентни хора, които няма да се подадем на провокациите на господин Печалбар Косев. Сега да почвам. Решение 141
от днешното редовно заседание на Общински съвет град Балчик на основание член 21, алинея 2, във връзка с алинея 1, точка 23 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, Общински съвет Балчик предлага на Министерски съвет на Република България да предостави безвъзмездно за управление на община Балчик имот публична държавна собственост с идентификатор 02-508.7-157 по кадастралната карта и кадастралните регистри на община Балчик, одобрени с заповед номер 300-5-5 от 4.2.2004 година с площ от 183 декара 480 квадратни метра, заедно с всички намиращи се в този имот сгради и съоръжения, представляващи архитектурно-парков комплекс Двореца, град Балчик. Упълномощава кмета на община Балчик Николай Ангелов да предприеме необходимите правни и фактически действия за изпълнение на нашето решение. Решението е прието единодушно с всички гласове са за. В заключение искам да кажа, че тук сред вас, протестиращите вече пети ден, са и, мисля, че всички съветници от Общински съвет град Балчик. Сред нас са и нашите приятели, нашите съграждани на община Балчик, кметовете на населените места на селата около Балчик. Нашата борба е и тяхната борба е и наша. Победата за нас ще бъде победа не само за Балчик. Това ще бъде победа за цяла България. Това ще покаже на всички, че истината и справедливостта възтържествуват. Да не забравим, утре пак сме тук от 14 часа.